Понякога изглежда, че Бог е далече, но истината е, че Той е направил нещо срещу злото в света. Преди 2000 години Той изпрати Своя Син Исус Христос да умре на кръста за нашите грехове и за греховете на целия свят. Бог слезе от небето, роди се като човек, работеше като дърводелец, живя в народ, завладян от чужди войски, сред бедност и болести. Но Той изцеляваше болните, донесе нов живот и спасение, показа Божията любов на хората около себе си и промени изцяло живота им. Но Исус имаше и могъщи врагове. Политиците и религиозните водачи го предадоха. Беше арестуван, бит, бичуван. На главата му сложиха венец от тръни. Беше прикован на кръст на Голгота. Там Той умря за твоите грехове. Приятелю, Той понесе всичко, защото беше част от Божия план за спасението на твоята и моята душа. Бог не пренебрегва човешкото страдание. Също като новините вечер, Евангелието показва, че с човечеството е станало нещо ужасно. Но за разлика от тях, то казва, че Бог е направил нещо, за да промени всичко това. В Библията четем история, прекрасно илюстрираща безусловната Божия любов. Един младеж отишъл при баща си и поискал наследството си. След това напуснал дома си и пропилял всичко. Положението му се влошавало, докато не се оказал в кочената на прасета, където живеел и ядял с тях и се борел да оцелее. Младежът решил, че е време да се върне от дома. Когато бащата вдигнал очи и видял сина си в далечината, реакцията му била изумителна. Неговата реакция е прекрасна метафора за Божията любов към нас. Приятелю, Бог те обича. Той плати цената за твоя грях и иска да се върнеш у дома. Чуйте посланието на евангелизатора Райнхард Бонке, за да разберете Божията любов към вас и промяната, която Той ви предлага днес. Когато блудният син се завърна у дома, баща му го видя. Той беше възрастен човек, но Библията каза, че се зачита. Възрастните хора не обичат да тичат. Питайте мен. Алилуя! Искам да ви разкажа за бащата. В Лука, 15 глава. Когато бащата видя сина си, той се затича. Затича се. Разсъждавал съм за това много пъти. Защо се затича? Защото видя сина си как се влачи едва към дома. Прави 2 крачки. После спира. Тогава бащата си казва: защо се мъкне едва към дома на почивки? Бащата си помисли: може би синът ми ще промени мнението си. Ще се обърне и ще се върне към кочената на прасетата. Тогава бащата се затича. Ако вие направите 1 крачка към Исус, Той прави 10 към вас. Алилуя! Ето защо цитирах тези стихове. Бащата дори не искаше да знае греховете на сина си. Нито дума за греховете му. Никакви обвинения. Синът направи всичко, което можеше. Прибра се у дома. Само това се искаше от него. Върнете се при Исус. Къде сте? Бог е готов да отвори нова страница за вас. Само Исус може да спасява. Един младеж ми каза веднъж: защо трябва да се спасявам сега? На 20 години съм.
В моята страна хората живеят средно по 80 години. Имам още 60 години. Може да се спася, когато стана на 70 или на 79. Изведнъж Святия Дух вложи нещо в сърцето ми. Искате ли да го чуете? Казах му: млади човече, чуй ме внимателно. Границата с вечността никога не е далеч пред нас. Границата с вечността винаги върви успоредно на живота. И всеки ден може да бъде прекрачена. Не можеш да си сигурен дали ще доживееш дори до утре сутринта. Ето защо Библията казва: днес, ако чуете гласа му, днес е денят на спасението ви. Може да сте само на една крачка от вечността. Но в момента сте само на една крачка от спасението. Чрез Исус Христос. Приятелю, нужно е само да призовеш името на Исус. Ако искаш да го направиш сега, да изправиш сърцето си пред Бога и да се прибереш от дома, тогава те каня да се молиш с мен. Кажи: Господи Исусе, идвам при Теб днес, като грешник, който се нуждае от спасение. Господи Исусе, измий ме с кръвта си, прости греховете ми, изчисти ме от всякаква неправда. Господи Исусе, днес Те приемам в сърцето си. Бъди мой Спасител, мой Господ и бъди мой най-добър приятел. Господи Исусе, днес си идвам у дома. В името на Исус. Амин. В Твоето присъствие има възстановяване, изцеление и радост. В Твоето присъствие има мир, утеха, цел и любов.